Коста хора сме Тодор Вензапков, тук с мене Даринка, Иван е там на дървото, сега ще малко ви покажа. Браво на тепар. Его Иван. Здрасти. Сега, този клип ще е за какво? Ванко, моля вие да гласувате. Не знам. Правим клипа, докато те си гласуват какво искат. Това е тяхно пожелание и стоп. Този клип разбрахме се, сигурно, че ще бъде на оцеляване, как да оцелееш в джунглата. В момента сега тук сме в една балканска територия, близо до футбола. До футболното игрище и там. Ето тук сега си построихме заслон. Бързо построихме го. Тя Даринка ще поеме камерата, докато влезе вътре. Готви за това, нямаш път. Даринки сложи с нас. Вижда. Пак за първи. Сега поемах аз. Ванко ще поеме и той камерата. Аз казвам Ван. Ти? Дарин. Браво. Днескашният клип ще бъде как да оцелеем в гората. Ние с Иван отиваме за храна, Дарина ще пази пред купста, сигурно. След като съм медик въже. Браво, за какво ще ни е? Няма представя, че Те ще приготвят. Сега ще ви покажем как да си направите бързо клечка. Трябва да вземете малко слама. Ето тук слама имаме. Ето толкова. След това ще трябва да вземем ето от това растение, от вечки и по 2 листа. След това стискате колкото се може по-силно. Стискате и изведнъж дърпате. И ето така се получава клечка за факла. Виждате? Примитивна. Може да биете като кършик. Ева, ела да го демонстрираме върху теб. Да си замик. Възикваца. И може да си направим колкото си искаме такива. Сега потърсихме клечки. И там има камъни. Може да ги погледнем. Хайде. Спирам клипа, докато стигнем там. Окей, стигнахме. Сега виждате колко дълбоко блато. Няма що. И там още едно. Не знам как ще пресечем. Пълно е с алигатори. Сега е тук е реката. Намерихме камъни за някакъв подслон, но може да стреляме по тях долу и ще погледнем. Хайде. Дойдохме с колелета. Това е моето, това е на Даринка и Иван. Хайде. BMX е на Даринка, червеното, а синьото е на Иван. Може би да погледнем тук колко е мръсна реката. Днеска е 12-ти, нали? Да. Гледайте как хората замърсяват реката. Иван сега в момента е замърсял повече, като фърля камъни и ще ми оплиска. Чакай. Аре слизи, аз ви изчакам. Голяма са буретина, гледате. Това преди беше къща, но я развалиха, нали така? Да. Сега слизаме додолу, фърлите 2-3 камъка за здраве и айде да тръгваме. 3, 2, 1! Айде! Здраве! 3, 2, 1! Айде! Да ходим на следващата дестинация. Много ни е трудно как ще прескочим този гъл. Иван, имаш ли идея? Направи го пак. Хората не видяха. Много е трудно. 3! Браво! Много беше дълбоко. Нямаше как да се прескочи просто. Айде! Отиваме в палатката, която е на 2 преки. О, виждате плаващи пясъци. Как ще ги прескочим? Сигурно. Те не са толкова плаващи. Сега Ванко ще поеме камерата, докато ходим. Ние ще си вземем само колелета. Поставим палатката, ще си направим услуга. Иван ме снимали малко, да обикаляме да говорим. Да. Хайде да обърнем превозът ни. Моя превоз. Така. Леко не се камерата. Камера жия. Леко да. Камерата. Да. Много скъп.
Поликам бързо. Да. Хайде. От тук ще минем през гората. Скалните гуми. Така. Ето го това. Така. Тук виждате тя. Така. Сега тръгваме от тук. Оп, оп. Така. Оп. Така. А сега тук. Вижте храста. Браво на нас. Там си гледаме една бара. Не мога да предадеш камерата. Не е нужно. Така. Дай. Малко. Чакайте. Опаленка. Стигнахме до някакво местоположение. Да. Тук сега може да има. И аз не знам какво може да има. Сигурно може да има кон. Аз съм на кон. Така. Ето да ви покажа местоположението. Сега ще предам на моя приятел. По-точно водещия. Сега много изморително караше с тия дупки тук. Сега почти стигнахме и ще спрем клипа за 10 секунди. Виждате, тук е един много дълбоко гьол. Ей сега. Тук виждате чапанка, много замърсители. Тук някой е заключил, ей сега. Вижте гьол каучове. Няма преминаване, бат. Може да се огледате и в облаците. Тук е някаква дупка, я да видим каква е. Пълна си шета. Сега тук да ви покажем бента. Айде. Ще спрем клипа за малко. Оки-доки, върнахме се. И сега ще ви покажем как най-бързо да си направите заслон от клечки. И ще паркирам тук и ще ви покажем как да си направите заслон от клечки. Спирам пак, за съжаление. И минахме сега от тук през блатото. Стигнахме, много е мокро. Ето тук ще ви покажа сега какво имаме. Отдолу е щупена. Ено там ще идем да излезем. Така. Излизаме от тук. Тук има много клечки. Ето тук една много добра клечка. Забой на колегите. Така се нарече. Да вземем от тук. Виждате. Много приятно. Местенце. Взехме една пръчка за бой на колегите. И ще пуснем лодка. Една лодка. Ето е. Давай фърли. Браво. Сега ще те разпомня. Сега ето и още клечки. Ще трошим да фърляме. Вижте. Ето, добра резолюция. Тук много е крехка тази пръчка, но пак ще стане за бой, ако някой ни нападне. Чакай. Някаква голяма. Гледайте да разснимеш. Фърля камък. Браво. Теди голямата лодка. Ето, намерихме по-голяма лодка. Чакайте, пусни я да я дръпнем. Ето с моята вълшебна пръчка. Сега я пускаме да тръгне напред. Хайде. Готово. И тя ще тръгне към течението бавно, виждате. И... Да, бе. Сега от тук ще минем. Вижте, ето тук е този лапът. Много е приятен. Може с него да си направим къщичка. Ако имаме хиляди такива сам. Колегите ще потвърдат. Нека, здраво да е. Айде. Ще забием този прът тук, за да се знае, че това е нашата. О, майка. Там виждате едно куче. Ох, живо здраво да не ни нападна.
Казва се Гошо псето. И сега тръгваме. От тук ще спрем клипа, докато стигнем до следващата дестинация.